Днес ще ви издам някои от признаците на успех в финансовото планиране. Ще започна с първият признак на успех в финансовото планиране и то е, че сте решителни в вашите финансови и всякакви други житейски решения и събития във вашия живот. Следващият признак на успех в инвестирането и в финансовото планиране е ако инвестирате на база стратегия и инвестиционен профил. Ако инвестирате на база вашият личен инвестиционен профил и стратегия, това означава, че новините, приятелите и каквито и да било други субекти не могат да повлияят на вашият успех в инвестиционното планиране. Защото стратегията, която е на база на инвестиционния профил, се грижи за това. Номер 3. Изградили сте финансово планиране, което следвате, актуализирате и адаптирате регулярно, когато се наложи, на база макро и микрофактори. Макрофакторите са законодателство, политически формации, инфлация, финансови пазари и всякакви други фактори, които не зависят от нас. Микрофакторите, заради които се заслужава да актуализираме, това са ако се променят нашите цели, ако се променят нашите приходи, нашите разходи, ако се промени нашето лично финансово състояние. Номер 4. Използвате продукти, които са избрани на база изискванията на вашето лично финансово планиране. Тоест, както може да разбирате, продуктите са естествено следствие на личното финансово планиране. Дори има случаи в финансово планиране, където не са необходими никакви продукти. Необходими са просто да се промени поведението, да се направи организация, да се направи координация и просто да се реорганизира личното финансово планиране. Номер 5. Наясно сте за какво и колко харчите. Това ви дава спокойствие, че знаете къде се намирате, знаете за какво харчите и това е желано. Тоест няма изненади в разходите. Това означава, че вие ще сте подготвени абсолютно винаги, дори и за непланираните разходи. Просто е важно да подредите разходите си по категории и тогава няма да имате никакви неблагоприятни изненади от гледна точка на разходите и винаги ще може да посрещнете какъвто и да било неочакван разход. Номер 6. Имате конкретни цели и посока. Когато имаме конкретни цели и посока, вероятността да постигнем тези конкретни цели и да вървим в правилната посока, като вероятност е много висока. Ако нямаме конкретни цели и посока, просто ние не знаем къде искаме да стигнем и каква е посоката и какво трябва да се случи. И номер 7 за днес, това е спестяване и инвестиране по предназначение на база личното финансово планиране. Тоест, кое е онази здравословна, онази необходима норма на спестяване, която ще инвестирате на база вашият инвестиционен профил. На база на инвестиционният профил е базирана стратегията на всяка една отделна цел, която във времето да постигне вашите инвестиционни и финансови цели. Ако имате въпроси, пишете на лично съобщение или се запазете среща.